Отвори. Да си жива и здрава. И послушна. Те така силна като това менгеме, което подарих. Това написа ли го? Така се го, това е менгеме. Ще ми подари менгеме. Да си жива и здрава. И толкова силна. И издръжливка това менгеме. Да ти бъде издръжлива. Защото то няма да издържава, че ще издържиш повече. Още бе. Менгеме да подари. Меги, бани на маса. Я го продължи. Ти менгеме за кой бе? Чакай. За нея как? Я продължи файна. Има защо да са го подарили. Сестра ми има защо. Не знам. И други чакай. Мамо! Кики, Да? имаме гости. Имаме гост. Заповядайте. Заповядайте. Опа. Ние ще станем много спешно. Това спешното много сложно И става. менги ми подариха на рождения ден. Сега ще се вършим. Благодаря. Само на картичката пише от кога. А това е... А това от останалите. Останали. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Kiki! Да си най-умничената Тя са шашна вече, шашна са. Айде, бъдете бомбоните! Стигате бе хора. Заповядайте! Седнете да си... Ама? Да, мамо. Не, заповядайте. Вайте, никъде не да. Честит рожден! И утро ви! Тя са ушашка вече! Роско, хари, чисти! Мамо, вярвай се! Мамо! От мен от баба и от Лена. Абе, вие направо ме побъркате. Това от останалите. Благодаря. Побърках се мъчето. И тя ти ще на торта. Да. И решето го. Ами ги вече... Но не се къпи с него. Няма да къпиш поиш. Няма обещавам. Отвори го. Ядете, моля ви се. Къде? Ако искате там, ако искате тук. За много ти хареса. Я изкарай да видим какво са ти подарили, дай. Чакай. Да, сядаме. Бе, направо съм жалостно честно. Това е гаранционно. Вие кой къде сте намери място? Има никакви кукличка. Да, дядо, тя има никакви кукличка. И това и да цяла нощ с мама. Ужасно си, наистина. И това е това. Направо си ужасно. Но не се къпи с него и не се гребене с него. Трябва да го свали ли? Да. Защото се развалят кристалите, нямат гаранция. Милине, ще Какво точно? Кажи ми. Или така? Пробвай, ще махни си... Отнеси си косата! Кой са на работа? Кики, ако Милен беше жена, ще я го взема, ама... Ето се пробвай. Така? Така, да си живи и здрави! Добре, Видя ли си? не го! Милени ще те убия честно, ама утре да са ме. Сега? Сега няма. Сега хава целувки. Сега няма, защото имам много хора. Чакайте, има и още. Това е от мен от Руско. Окей, ама има и още. И това е от И нас. това и това. Това е също от мен. Това е гаранционната карта махне. Роско!
Трябва всичко бави. Това не е като цигански булк. Циганска булка си. Тя е на тази момченчето. Виж как да даде често букета. Много се Виж. Виж. Много, много. Ми направо не, наистина, направо ма хвърли си, не знам къде. Демки, чакай, не мърдай. Чакай, да има и Харесва ти Много е красиво. Много напред. Адски много. Тя след малко ще... Сега е шашната, после ще поговори самичка. Войги, може да са повече от години. Повече няма да се съберат там. Не ти го желая, ама става. Слушам се, какво? На 20. На 20 години. Защото аз Малко повече. след 4 дена правя 40. Да, Леле, ще... Не знам, че прави 60. Чакай, има и още подарък, чакай. За росници от тебе, мами. От да, това е не го отправям от... Перли. Ти знаеш, че харесвам. Роси. Чакай, има и още. Тук има още. Това е от нас. Това ми така, нали ми така? Так, ти знаеш, че ми свършил. Мили, ти си издал, че ми е свършил версачето. Това също ли е? Това казах, че ми не е същото. Не. Много е хубав. Много. Щом аз съм го избрал. Много е хубав. Ти много знаеш какво аз казвам, не е това. Не, ако много ти го харесва. Добре, аз казах, намери нещо друго да си легна при друга жена. Не. Боб и пак Боб. И кой ще прави с този Боб? Страшен е това. Ще говорим. Не. Ще говорим. Страшен е. Версачето е страшно. Ви много благодаря. Искам да ви кажа, че всичките им парфюми са свършили и съм се една рока. Няма да я оплачеш. Всичко ме е свършило, това Версаче е страшно. Същото е. Много е хубаво. Същото е, да. Страшно. Ще си ги играе за Версачето. Много ви благодаря за Версачето. Страшно. Паш?